Здравейте, се казвам Ивайло и съм от България. Свързах се по интернет с Trem Health Martianita за операция, за ослабване. И съм много доволен от екипа. Преди 6 месеца направих операцията за тази процедура, къде за операцията, прочетох в интернет. И ми назначиха ден и час за операцията и с тези килограми съм от 13 години. Следствие прекаран менингит. За тези 6 месеца съм свалил 40 кила и използвах BiPAP апарат, поради това, че имам заболяване с апнея. Заради тази сега в момента не използвам апарат, не използвам нищо и се чувствам много добре. И съм много доволен на доктор Мерич и на неговия екип от Trem Health Martianita.